Това, което ме задържа в компанията толкова много години, е всъщност това, че ценностите на компанията до голяма степен съвпадат с моите собствени. Това, което ме мотивира всеки ден, е изключително динамичната среда, в която работя, предизвикателствата, които ми носи моята работа всеки ден. И това всъщност ми помага да надграждам себе си, да надскачам себе си в определени моменти и да виждам как мога да постигам все повече и повече, да постигам целите, които сме си заложили. Работя в компанията от края на 2005 година, започна като електротехник в логистика централен склад. Работата тя ми дава възможност да комуникирам с лоялни колеги, коректни партньори в една позитивна работна среда, която едновременно с това е много динамична и това ме кара да се чувствам жив и да изисквам да покажа моето по-добро аз. Горд съм да споделя това, че работя с дългогодишен екип и са ни предоставени всички необходими ресурси за справянето на ежедневните предизвикателства всеки ден. Вече 18 години съм в Kaufland. И смея да твърда, че открих сигурния за мен работодател в негово лице и смело ще продължавам напред. Задържаме динамичността, възможността да общувам с много хора, лоялността, срещата с и приятелствата, които създадах с толкова много служители. Аз съм от самото начало в компанията. Спомням си деня, когато беше моя първи работен ден, 3 октомври 2005 година. И на този въпрос винаги съм си давал почти един и същи отговор. Какво в крайна сметка ме задържа толкова години? За това, че началото, когато дойдох тук, беше една зелена поляна и започна да изниква хале след хале. Включваме асортимент след асортимент в тази логистична база. И чувството да си част от всичко това ме накара да разглеждам работното ми място не като едно работно място, а като кауза и нещо повече. Затова толкова години вече съм тук. Ние се борихме тогава за кауза и за щастие тази кауза остана в сърцата ни и до този момент. Задържаме добрия колектив, който създавахме през тези години. Добрия ръководен състав, който винаги е подкрепа към мен бил през всичките години. Винаги ме е подкрепил, поддържал. Обичам, когато виждам клиентите да пазаруват в нашия филиал ежедневно и виждам познати лица. През всичките тези години чувството за фирмена принадлежност никога не ме е напускало. Чувствам се оценена и спокойна, че мога да изразявам себе си в компанията, което смятам ме е направило добър професионалист. За мен е чест да съм един от посланиците на бранда, както и участник в K-Mentoring програмата, което е доказателство, че в Kaufland всеки може да намери своето място и вдъхновение се открива навсякъде.